Имаме грамота. Всъщност тази грамота не е за нас. Тази грамота е за Варна, защото Варна показа, че може да бъде единна. Искам да ви кажа, че ние нямахме никакво време за нищо. Нямахме дори лични имена, не знаехме кой е. Просто някакви хора влизаха и казваха: аз искам да помогна, аз искам да се включа. Не сме питали какво работиш, как се казваш. Просто си слагаха, съжалявам, но ние ги наричахме пернешки бадж. Това е едно тиксо с име и започваха да работят. Оказа се, че юристи разтоварват камиони, IT инженери чистят. Така че беше наистина едно голямо геройство за всички тези хора. Лично за мен най-големият герой е един дядо, който беше сменил 2 автобуса. Едва слезе по стълбичката, защото там има една рампа. Той носеше 2 кисели млека за децата, защото не може повече. Той е герой. Аз не съм герой. Герои са тези хора, които посрещахме, защото ние видяхме войната през техните очи. Ние не сме герои. Ние просто ги посрещнахме, отворихме сърцата си за тях. Герои са всички, които работиха за тази кауза, и сте герои всички вие, защото днес в тази зала се запознах с хора, които всъщност аз познавам повече от година. Всички вие, в която и да е част на България, събирахте и ни пращахте. Аз не знаех кой е, просто някакъв човек звъни и казва: ние искаме да помогнем. И идваха огромни количества от всичко. Памперси, храна, всичко. Това беше магия, за съжаление магия, която беше породена от война. Нека да имаме повече магии, които да не са породени от зло. Благодаря ви.